Кои коли лета? Ой, играчка ста. О, и здравейте! Това няма да е никакъв клип на никаква игра. Този път ще ви покажа един мой много добър приятел. Не е ютубъра, който снима с мен Дани, ами... И аз ще участвам. Той ще участва само. Аз ще задолу. И ще ви покажа едно много талантливо Софи, ти ли момиче. си първа? Ще е първо момичето, защото много ме кефи. Така. Така. Ти си после. И... Чакай са. Ето я. И гледайте сега какво ще направи. Хоп. И... Да знаете, ако не знаете, тя е гимнастичка. И малко ще ти вземе интервю. Какво правиш по принцип? Какво тренираш? Художествена гимнастика, разгрявам се първо, после разтягам се, после правя скокове. Така, някакви медали, титли да имаш? Имам на 7 медала, Така. 2 златни, 4 сребърни и 1 бронзов. Добре, значи казано си звездата там. Или Не е точно звездата, но се опитвам да стана звезда. Ами, добре. Пусна за всеки случай. Така, сега после ще заснем моя приятел как прави такова, само да се разгреде той. Сега слизам тук, както виждате надолу, ето. И сега ще се обърна и ще заснем приятел. Айде, отивай. Чай сега да цъкна. Ето, както виждате с колелото. Сега ще се качи и слиза. И както виждате оттам, ето ако ми виждате просто оттам. И ето от там. Се пуска, но първо ще от малките стълби май. От двете ли стълби се пускаше? От двете ли? Не само така. Ето както ще видите. Софи, пази се. И по-добре ли да е по-голяма? Не знам дали знаете, ама тя се казваше София, ако не знаете. И аз заради слънцето не се вижда. Както виждате, подготвя се. Преодолява малко страховете. И ето. Така, както видяхте. И това няма никакви фотошопи. Ако мислите, че има фотошоп, няма как да има фотошоп. Така, и сега кой ще снимаме? Ти ли беше? Не, още неща. Нико? Софи, още неща може да направиш. Или само... Ами трябва ми време да се разгрея. Му разгрей се, ако искаш направиш шпагата там. Добре? Ще разгреем. Това. Сега ще видите шпагат от София. Дайте обед. Кой ще правиш, Дани? Да знаеш, снима малко по-надолу. Да не ти се вижда лицето. Ама вие не знам дали го видяхте, ама... Лицето. Той опитвам да снимам колелото само. Ойт. Това ли се? Както виждате, ето я и шпагат. Ето го. Ето го там. Се спускаш ли, бе? Ако се спускаш, чакай малко, Чакай да се чук. Хора, извинявайте, ама по принципа изгасва камерата, защото не знам що, ама изгасва и за ти трябва да наглеждам отгоре от време на време. Така. Спирачките ми държат. Хора, ако мислите, че има фотошоп, няма фотошоп и ето. Давай, ако искаш. Дайте малко само да се почина. Ще се почива, да знаете. Той се наместа само скоростите. Снимаш ли? Да, чакай малко. Стана е тука. Да знаете, ако сте го видяли, да знаете не е той. Това е просто друг приятел, който се казва Дани. Тъпчо, аз съм бе. Айде, кари, давай. Готови ли сте? И ето, тръгва. Так. Чека, продължи. Софи, дръж малко. Ама снимай само него, мене не снимай. Ето ми трябва да се покажа.
Дани, да идваме ли, бе? Или ти ще дойдеш? Сега не знам какво ще снимаме, той сега точно сега го измисли, като спряхме клипчето и го измисли нещо тук на центъра да стане нещо. Не знам какво ще се... какво стана, бе? Играчки. Ами, щом ти се показа, да се показвам ли аз или по-напред да се показва? Какво? Да се покажа? Абе. Да. Дай. Гледайте го сега. Пичагата. Гледайте Софито. А ти съм аз. Да знаете, това е Даниел, който видяхте, другия съм аз, Венцислав. И сега Софито може да ви покаже други номера, само да загрее. Извинете, ме малко по-напред се показахме, ама нищо. Какво? Пак. Не щеш ли? Мога да ходя на ръце. На мост. Сега вижте Софито му. И аз мога, Ще пробва нещо. Много опасно. не много опасно, ама. Да добре и лагат. Ето е и най-добрата ми приятелка. Почти, да е само Пусти ма. лъжа, но карай. Да го направя ли аз, бе? Ето е Софито, видяхте ли? Вен по-добре ти не дей, защото се отрепиш. Ето е откачената. С жигулата. Видите, я крие се от нас. Да го направя ли, бе? А сега... Не знам какво да покажем. И сега няма да знаете, сега няма да направим... О, сега трябва да покажем нещо. Венци, остави си близалката искаш на да- земята. Как бе? Искам да покажем поздравани. Ето тук ще Не там е тъпа. Айде сега гледайте нашия знаете, поздрав. хора, имаме поздрав. Софи, Давай, ела малко по-близо. Не да се... Ама като стане черен, цъкни да знаеш. Готови ли сте? Ето. Така. Си! Софи, двамата ли се виждаме? Май са тук. Софи, ни Пуснете от давай начало. телефона. Пусни от начало. Софи. Поздрав от И начало. дава. Еми, ела малко по-наблизо да се... Не, иначе не го хващам. Айде. Хващаш ли Давай, ни двамата? почваме от начало. Хващаш ли? Да. Си! Буя каша! Да знаете, това съм го взел от костенурките нинджа, само казвам. Да, ясно. Ти да не си бебе да ги гледаш, бе. Не знам, кефи ме фразата просто. Ето си телефона. Дами и господа, ще пробвам по големите стълби. Спри. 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 Какво? Нищо, развалих клипа. Нищо не си развалила. Пак работи, мама. Ето Стефка. Иска да провали клипа. Няма как да го изтриеш. Телефонът е в мене, няма как да го вземеш. Венци, да са пуснали по големите стълби. Ако можеш, ако не те е страх. Страх май. Не те знам. Избирай. Или да карам по пей. не. По-добре по стълбите. Отколкото да караш. Да. Ако бяха... Така нищо ми... Най-голямата му притеснява. Хора, значи ще направим той, може някакво малко по-напред. Аз ще да направя един челендж. Ами хора, щом те сме се показали, да включи ли камерата? Да. Еми включвам камерата, хора. Само че... сега де. Гледаме само да видим. Хора, те няма как трябва да... Хора, предпасявам се, ще те пусна на лекичко.
Хора, няма как да го включа, защото трябва да стане, как да ви кажа, трябва да махна, не да махна клипа ми, да го спра и да почнем пак от начало, нещо друго. Минат няма как да включи камерата, освен минат ще. Хора, вижте колко са големи. 1, 2, 3, 4, 5 и там, не, 6 са макар. Аз той долу, няма. Снимай него. Да знаете, леко много ще се пусне. Ой! Леко. Може да се пуснеш. Софи! Да! Ами господа, май не мога. Хора, ми то наистина си е малко страшно, като ги гледаш тези стълби. Си е страшничко. Страх ме първо тази стълба много. Викат, че не го е страх от другите, ми го е страх от тази стълба. Ами ако искаш тук се пусне тебе, ще можеш ли? Не. Освен да... Малко време да се страша. Ами освен да изключим клипа и това да е ли? Защото сме на 11-та минута вече. Ако трябва, ще направим няколко клипа. Ще направим един дълъг, после ще го разрежем на 2 части. Как не може? Трябва да направим един най-много до 15 и пак те да стане. За филми говориш? Пускам се, дами и господа. Пуска се. Наистина, ако ще те вярвайте... Аз не тоскам ако там. Кой? Хора, вие не живеете тук и затова не може да знаете какво е тук и стои в тези стълби. Тъй, че... Там собствено дойде да пише. Да знаете вече оттам нататък ще ни гледате с фейскам по той. Не знам, ако някой гледа, то знаете, може да ме познаете. Не ви знам, ама. 12-та минута сме. Ама освен са... Софи! Сега ще дойде, бе. Аз ако искаш да направя такова моста и да движа. Тя направи моста като Брей Уайът. Вече е 13-та минута. Софи, ела по-бързо! Спокойно е да закъснем, нали викаш? Ще го направим до... Да кажа, мали, 4... Хората време даже къде имат притеснение. Ще го направим 14 нещо, изключваме и пак го включваме пак от начало. Извинете, хора, тук е много горещо, ако ще те вярвате, гледайте какво става. Днеска е 43 градуса. Там е някъде слънцето, не знам дали виждате, но е гадно, много горещо. Ето, Софито ще държа Дани. Венците може да се пусне. Нещо стана. Чули, ако изгасне, само цъкни. Къде? Да, е това. Не можеш. Аз не мога да хвана това по-яко ще иде. Айде, давайте. Ще да се пусне. Давай, Дани. Страх ли се тебе? Приготвя се за голямото предизвикателство. Страх ме не ме е страх. Мама е страх. Това е изтъркано, Венци. Карай, бе, на мен ми е помагал, тъй че карай. Ама какво е? Ето го, приготвя се за предизвикателството. Стискаме палци да не падне. Аз не ще го направим, но аз съм страшен. Хора, да знаете, може най-много да се удари или да падне за рада. Внимавайте. Софи, сам колко минути станаха? 14 минути и половина. Трябва да изключим, защото е сега стане вече 15. Ми хора, сега ще го изключим и пак ще включим от начало, защото Малко време ще го пусна. имаме лимит до